Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Кибератаките към български училища не спират. Учебният процес на много места беше нарушен. Първоначално служебният министър на вътрешните работи Иван Демерджиев заяви, че вероятно става дума за руски хибридни действия. Малко по-късно обаче даде окончиво обяснение на първоначалната си хипотеза. Последваха атаки, организирани от български ученици, които бързо бяха разкрити. Най-вероятно, такава е била и целта на хибридното действие – да доведе до мултиплициране и вълна от киберзаплахи. МВР реши да поеме отговорността и вече не училищните директори, а вътрешното министерство ще решава да бъдат ли спирани учебните занятия при кибератака. Днес мой гост в предаването е доцент Златогор Минчев, директор на съвместния център за обучение, симулация и анализ към БАН. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доцент Златогор Минчев. Добър вечер. Доцент Минчев, може ли така по-ясно да се определи откъде точно идват тези атаки? Трудна задача. Значи, да. Това защото с VPN тая работа трудно може да бъде последена, но както стана ясно, вече има няколко ареста на непълнолетни лица, което означава, че има голяма част от тези атаки с инспирираност в Република България, предимно млади хора, които очевидно не им се ходи на училище. Да, това беше една втора вълна. Само, че тя най-вероятно почива върху първоначалните случаи. Аз и направих труда миналата седмица да се информирам какво е ставало и с колеги от други служби в чужбина и казаха, че има една такава тенденция изобщо и в Израел, и в дори странни държави, далече в Азия от нас. Тоест, очевидно има някаква мода. Сега самата тази група, която беше в Телеграм, беше изкуствено създадена. Да се надяваме, че тия инструкции за правене на бомби няма да, така, да видят бял свят и целеше конфронтация, опит за конфронтация по-точно с някои съседни нас държави, като Република Северна Македония. Тя беше официално анонсирана вътре в групата. Сега групата е закрита, другата е Руската федерация. Крайният резултат е много стрес около изборите, предимно за вътрешно министерство и Централната избирателна комисия, както и за директорите на училищата и радост за по-големите ученици, да, че няма да учат. Нека да отбележим, че това продължи и след изборите. Примерно вчера имаше такива проблеми, включително в няколко училища в София. Даже вчерашния имейл има друга идея. Те искат даже откуп, т.е. вече не говорим за хактивизъм, а за скам. Т.е. не е конкретизирано доколко ще плащаме, но най-общо казано. Но еволюират нещата. Даже някой от участниците се хвали, че не бил не, той задържан. А може и да е някой българин в чужбина, който просто има да си отмъщава на системата под някаква форма. Ще поживеем, ще видим, да се надяваме, че ще остане само тази част в киберпространството. Да. Докато, нали, евентуална хипотеза за реални терористични действия вече наистина би била притеснителна. Сега имаше горе-долу по същото време, от края на миналата седмица, когато започнаха по-сериозно се появяват тези проблеми. Те се появиха и в други страни, и именно в Европа, и в конкретно на Балканския полуостров. В този смисъл можем ли да предположим, че това е представлявало някакъв опит да се предизвика регионален хаос? Сега едва ли хипотезата около изборите в Турция, нали, те са толкова реалистична, защото има още време до май месец. Да, до средата на май. Да, въпросът е, че като цяло се опитваме да дестабилизираме региона посредством кибервъздействия от такъв аспект. И то, както казват, хибридни гледна точка на това, че може да се очакват реални действия на терена. Именно евентуални взривове, бомбени атентати биха били наистина притеснителни. За момента всички анализи по антитероризъм коментират, че това са самотни участници, не е организирана група, що касае реални изпълнения на такива терористични атаки, а що касае организираността им в интернет пространство, очевидно има такава. Най-вероятно комуникацията върви по някой закрит канал, частен Telegram или WhatsApp, защото едва ли, нали, която и да е информационна служба, може да проследи всички такива създадени групи, те са и ad-hoc. Но едно можем да кажем, ефектът беше постигнат, имаше известна доза стрес и у нас, и в нашите европейски партньори, и това така
предвид общата обстановка около войната в Украина, нали, да, създава известно притеснение. Няма как да го така избегнем този коментар. Сега, можем ли да обясним в по-големи подробности какво точно представляваха тези атаки, тъй като ако става дума за изпращане на мейли, ако става дума за използване на част от възможностите на социалните мрежи, то това ми се струва, че не е точно кибератака, тъй като това могат да го направят и хора с сравнително ниски компютърни умения. По своята същност като класификация, този тип атака е хактивизъм. Тоест, опитваме се да защитаваме някаква политическа кауза, както беше анонсирано в групата, която беше в Телеграм и в самия текст на първата серия от имейли, която цели по някакъв начин да привлече общественото внимание. Даже в първата част тя беше антисоциална изобщо, че ще премахнем хората изобщо, да, защото създават проблем на земята. Да, имаше и такова така, нещо. Да. Ако човек, разбира се, внимателно погледне самия текст, ще види, че той не е писан от хора само, нали, машинно асистиран. Или пък самата идея, че на български е написано, едва ли самия оригинален текст е писан на български, вероятно използван автоматичен преводач от типа на Microsoft или Google Translator и по-нататък е редактиран. Сега обаче, каквото и да си говорим, адресата, когато е примерно извън българската държава домейна като регистрация, трябва да поискаме съдействие от партньорски служби и това е така относително бавна процедура, докато стигнем до физически изпращач. А както казват, тази работа отнема поне седмица. По-големия проблем е, че продължава тази тенденция и през тази седмица и това наистина вече говори за това, че нали, очевидно ще трябва да заживееме с момента, че каквото и да коментираме, киберпространството ще бъде наводнявано от такива неща. Едва ли много високо компютърно грамотни специалисти са го организирали, по-интересно е защо. И този момент от контекста на тероризма, нали, в киберасета му, наистина представлява интерес да бъде изследван в по-дългосрочен план. А според вас тази позиция, която Министерството на вътрешните работи взе вчера, а именно поемайки отговорността и също време сваляйки от училищните директори, ще доведе ли поне до някъде до успокояване? Силно се надявам, обаче аз не мисля, че когато говорим за тероризъм, някой може да поеме отговорност, освен самите хора за своя живот, поред причини. Един от така големите проблеми на този вид писма е дали няма скрити послания. Дали зад явно написания текст няма и такива анализи в момента текат. Да, това и главният секретар на МВР го каза вчера, че правят анализ. Точно така, но едва ли в България сме най-добрите специалисти. Колегите от Израел, от Съединените щати могат да са ни много полезни в този контекст, защото обикновено в такива писма най-често има закодиран допълнителен текст, който всъщност е смисъла на тези писма и той се анонсира публично именно по този начин. И тук наистина този сценарий така е по-притеснителен. Що касае с личната сигурност на отделните граждани, в частност на учениците, които са непълнолетни, аз пак ще повторя, че никой не би могъл да поеме отговорност за техния живот. Дори идеята за евакуация не винаги гарантира нещо. А именно, когато те се съберат на голяма група извън сградата, това не означава, че не би могло да има терористичен акт и навън. И добре, че не живеем в места като Близкия изток, защото там, както казват, това е реален факт. И трябва да сме много внимателни именно в тази част на тези заплахи. Но едва ли тя е толкова видима? По-скоро аз пак казвам, очакваме скрити така послания, които по този начин се анонсират и вероятно целят нещо, но само във времето ще стане ясно какво точно. Ако приемем, че хората, които така се занимават с това, не са някакви хакери на кой знае какво ниво, то противодействието, какъв тип специалисти е необходимо за него? Противодействието на такъв тип съобщения най-лесно става на базата на полуавтоматизиран изкуствен интелект, който просто разчита съобщенията и взима решение. Що касае обаче участието на човешкия фактор, пак ще кажа, че едно аналитично звено от гледна точка на антитероризма е задължително неговото участие, предвид потенциалната заплаха от такива анонси и съобщения. Пак ще кажа, че
самата идея за публичност е по-интересна тук. Дали тя не цели отличие на общественото внимание, каквито и хипотези от сериозни експерти по антитероризъм бяха анонсирани, и нещо друго да се готви и вътре закодираните послания да се... Да, всъщност това е нещо, което би трябвало да, да се открие от така специалистите, анализиращи съдържанието. И това не е само киберасета, това вече включва, пак казвам, и много добри анализатори в сферата на разузнаването, контраразузнаването и антитероризма. Ето България все още има, но предвид международния мащаб, който се разраства, трябва да се погледне отговорно на тази задача. Добре, но факта, че така, поне първоначално Иван Демерджиев заговори за, за руска връзка, доцент Минчев, сам по себе си не ни ли казва, че това вероятно, пряко или не пряко, има връзка с руската инвазия в Украина? Напълно възможно е да има руски хакери замесени в процеса, но пак ще кажа, че за мен те и просто използват канала, за да предават някакъв вид друга информация. Едва ли толкова елементарна е схемата, именно те могат да изпращат такива съобщения до държавната администрация с същия успех и ще евакуираме сгради задължително там. Няма кой да поеме отговорност. Когато става да дума да, за училища, все пак вероятността за хаос е по-голяма, тъй като при всички случаи тук ангажираше родители и други роднини на децата. Аз съм съгласен с вашата теза. Да. Само че за мен пак ще кажа, че тук нещо друго има скрито. То пак ще излезе, но няма да е веднага. Вярно е, че хибридният момент, свързан с последствията от войната, именно един от тези асети е свързан с информационното пространство. Но пак аз резервирано бих коментирал идеята, че Руската федерация е поръчала подобно нещо. По-скоро е възможно активисти, които са от Руската федерация, да са замесени в една така международна схема с оглед предстоящи нови санкции от страна на Европейския съюз. Тая хипотеза, свързана с Руската федерация, е интересна от друга гледна точка. От гледна точка на непрекъснатите коментари, които съществуват във връзка с хипотезите за разрастване на самата война, тъй като това не е нещо еднозначно разрастването, това може не да означава не много неща и да става по много начини. И по-интересният и куриозен факт е, че в момента Съвета за сигурност на ООН се председателства от Руската федерация, т.е. тя би трябвало да излъчва сигурност. И тук вече трябва да говорим за недържавни актьори, които взимат отношение. Кои са инспираторите, това вече е много дълбока тема за анализ. Но така или иначе, според мен различни интереси тук се сблъскват, именно киберпространството, което дава възможност за анонимност на работа, да, е удобното място за това. Само да отбележа тук, че Майк Помпео, бившия държавен секретар на Съединените щати, направи един коментар по отношение на това обстоятелство. Нали, че през този месец Съвета за сигурност ще бъде председателстван от Русия. Точно и той нарече това нещо. Мисля, че беше нещо от типа на някакъв остатък от миналото, горе-долу по този начин се изрази Майк Помпео. Подчертавам, че това беше държавен секретар на Съединените щати по времето на Тръмп като президент. Изострят се нещата, да, и както каза, да се надяваме, че ще си останат все още така в сферата на информационния обмен, но едва ли. Добре, от вчера официално Финландия е в така член на НАТО. НАТО от 2016 година има политика, свързана с киберсигурността. Какъв принос точно в този аспект виждате като възможност да дойде именно с членството на Финландия? Там вчера така имахме рядката възможност заедно да бъдем с посланника на Финландия у нас на едно събитие именно около информационната сигурност и фалшивите новини, организирано с Финския форум за сигурност. Това, което и посланичката сподели, е, че Финландия се радва изключително много за възможността да е член вече пълноправен на Алианса и да сподели отговорността за съюзническата сигурност. Що касае техните специалисти, аз си мисля, че те имат не малко добри специалисти в сферата на информационните технологии, но едно е важно. Геополитическата им локация е изключително ключова за възпиране на евентуално разрастване на войната по отношение на Руската федерация, защото вече става дума за сухопътна граница с 1300 км.
Да, което така е изключително вече съществен момент и да се надяваме, че идеята за възпиране, която е заложена в концепция за сигурност на Алианса, да, под названието Deterrence, ще, така, ще я видим на практика, което не е никак малко. И е ключово по отношение на това, че войната ще бъде капсулирана в един по-малък регион и поне, нали, това е идеята. Все още членство на Швеция се бави заради, да, определени противоречия с нашата южна съседка Турция, но се надявам, че президентските избори, които предстоят, да, този въпрос ще бъде преодолян. Е, разбира се, господин Орбан има своите интереси и тук също, но аз мисля, че по-скоро ключово е в случая мнението на Република Турция. Пак се наказвам, че силно се надявам, че тук ще се търси дипломатическо решение от гледна точка на възпиране на разрастване на конфликта. Сега, тъй като така отворихме малко повече темата за сигурността, доцент Минчев, по информация от днес, така от Кремъл и от Руското външно министерство на отбраната, вече твърдят, че са пренесли ядрени въоръжения в Беларус. Както знаете, и позицията на Китай е твърдо против такова действие. Но въобще замисъл според вас, какво повече би донесло на Руската федерация предвид на това, че ядрените оръжия сами по себе си са опасни да бъдат използвани, а не толкова къде би се случило това? Сега, конкретно това ми звучи малко като полуистина, да го кажем. Защо? Могат да бъдат, честно казвам, и на мен ми звучи разположени така, елементи. Затова и защото задавах въпроси. Официалният анонс беше, че е необходимо да бъдат изградени съоръжения, което, да, ще стане някъде през месец юли. Тоест, това така все беше, още, да, да, в зоната на тракането на оръжия. Сега, разбира се, мобилни установки могат да бъдат пренесени веднага, да, или такива ракети да бъдат разположени на въоръжение на част от авиацията. Но това вече е друг вид хипотеза. По отношение изобщо на употребата на ядрени оръжия, има немалко договори между НАТО и Русия с участие на страни членки и не членки на Европейския съюз и цялата тема е за намаляване на броя на ядрените ракети с малък и среден обсек. Изобщо тук по-скоро наблюдаваме едно тракане на оръжие, което цели да капсулира конфликта около зоната с Украина, защото хипотезата за неговото разрастване по никакъв начин не може да ни радва, а използването дори на стратегически ядрени оръжия с малък и среден обсек, да, в никакъв случай не е нещо, което да ни радва. Добре, нека сега направим кратко прекъсване, след него се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с доцент Златогор Минчев. Доцент Минчев, да добавим и това, че в началото, когато започнаха да се появяват тези заплашителни мейли към български училища, имаше един университет. Университета, да, за национално и световно стопанство, който също получи такъв имейл. Вие си партнирате по някои теми с неговия ректор, професор Димитър Димитров. Каква е точно ситуацията там и същата ли е била заплахата, която е била отправена както към училище? Като съдържание на текста, да. Като ефект е добре осигурен университета. В събота имахме лекции. Ефектът е, че има едни рамки, които проверяват част от студентите, които изглеждат съмнителни, отделно едни метални детектори. Взети са мерки за сила. Абсолютно. Имаше изпити в събота. И темите, които вече изследваме, са кибертероризъм, като така част от съвременния свят в реален контекст. С тях правиме един така спецкурс и се надявам другата седмица да си остане отново сферата на хипотезите, защото важно е да бъдем добре подготвени, но, както казват, да не ни се случват тези неща най-добре. А има ли някакъв опит за анализ, примерно, защо точно така УНСС е бил единствения университет или може би е случайно са станали нещата точно с това учебно заведение? Едва ли изобщо адресирането на учебните заведения случайно, като разширение на асета, по-скоро обаче, както казват, един такъв анализ изисква малко повече натрупвания, за да се профилират тези хора и да разберем дали не се опитват да отвличат вниманието
на техните действия в друга посока. Аз не мисля, че УНСС, освен че е достатъчно голям като университет и в различни теми, така си партнира с всякакви възможни организации. В случая там даже има и специалност, която е по ядрена сигурност, по антитероризъм и така много добре изявени експерти работят. Аз си мисля, че друга формална причина не би могло да има, поне така на базата на информационните източници, които виждаме. Но да не дърпаме дявола за опашката, защото може да се случат и така по-негативни сценарии. Времето ще покаже най-добре. Друго не мога да се ангажирам. Така, да, наистина, дано да не се стига до по-негативни сценарии. Сега, от технологична гледна точка, как вие видяхте изборите, които се проведоха в края на миналата седмица? Получи ли се този подход на гласуване едновременно и с машини и с хартиени бюлетини? Че като гледах опашките при предаването на протоколите, някакси не съм убеден до край в това. Ние бяхме ангажирани със сигурността на тези избори, най-вече в частта тяхната подготовка. И то в гледна точка на информационния сет. Това, което мога да кажа е, че по отношение на процеса на гласуване се получи. Mm-hmm. Видимо, повече от 60% от гражданите подадаха своя вод чрез машина. Yeah. По отношение на отчитане на резултата, mm-hmm. разбира се, има много още какво да се желая, защото идеята да се използват резултатите от машината не беше така по най-удобния начин реализирана. Видеонаблюдението може да го разглеждаме като успешно предвид пилотния му характер и така недостатъчното време за подготовка и тренинг. Най-общо казано обаче, това, което и вие споделихте с опашките и с бавното броене, така очевидно има какво да се желая на предстоящите местни избори, като нали, трябва да сме наясно, че от гледна точка на сигурността тези избори нямаха пробиви, които да подменят под някаква форма вота на нашите избиратели, поради това, че беше променен механизма, с който се отчита техния резултат, тъй като имаше ръчно паралелно преброяване, но пак ще повторя, че е добре отчитането на вота и от машината да бъде използвано при формирането на крайния резултат, защото това ще намали изключително много напрежението, защото всички видяхме, че над 90% от протокола изборния като резултат беше сбъркан, което наистина при използване на машини няма да се случи. Сега някои казваха, че използването на машини точно по този начин с изваждане на разписка, която след това се брои без протокол, генериран от самата машина, на практика не било машинно гласуване, а било използване на машината като принтер. Вие до каква степен така сте съгласен с подобни твърдения? Пак казвам, въпрос на трактовка и адаптация. Да, изборния кодекс много така сложно коментира въпроса. За мен е много важно, освен гласуването и преброяването да е машинно, за да става бързо. Да, то тук имаме въпрос, свързан и с преброяването. Самите разписки, които сега се наричат в изборния кодекс бюлетини, излиза върху тях един код, който mm-hmm. може да бъде използван в този процес с една много дребна модификация софтуерна и въпросът да се реши. Както в всеки универсален магазин този код маркира различни типове стоки, така и тук може да се реализира. Въпросът е, че се изисква малко по-голямо време за подготовка. Както винаги, идеята за предсрочни избори може би не е най-добра да бъде реализирана посредством този механизъм за машинно гласуване. Ние не можем да излезем от този непрекъснат изборен процес пък от друга страна. Сега това вече е по-скоро социален това е, въпрос. Това е извън, и едва ли е дори електронното гласуване, разбира се, да, ще мотивира голяма част от избирателите, които очевидно са недоволни от политическата класа и нейното поведение. Най-вече след пандемията, когато имахме малко повече време за размисъл всички по света, не е само у нас проблема, генерирането на устойчиви мнозинства наистина е проблем. Виждаме какво става в една държава като Израел, която иначе е сплутена по всички теми. Тоест, за мен е това от тази промяна в мисленето беше следствие на преосмислене изобщо на дневния ред на всички нас. Добрата новина е, че дигиталното общество ни накара да гласуваме с някакъв вид технологични решения, защото става по-бързо и по-удобно. Което е стъпка напред. Видеонаблюдението, то до каква степен допринесе според вас за честността на изборите? Доколкото бихте могъл да направите хипотеза, ако го нямаше, щеше ли нещо да е по-различно?
Понеже ставаше дума за ръчно преброяване на резултатите, видеонаблюдението е един много хубав контролен механизъм, който така създава усещането на гражданите, които имат възможност да се включат и да видят какво става в тяхната избирателна секция, както и в преброителите, че има някой, който отстрани ги мониторира. Разбира се, както казват, и там имаше редица грешки и трудности. Информация не се изгубила, защото информация се съхраняваше на няколко носителя. Аз си мисля, че видеонаблюдението беше успешно решение, с изключение на момента, че нямаше достатъчно ясни инструкции за това как да бъде позиционирана самата маса, където се отчитат резултатите, защото не се получаваше навсякъде еднаквост. Но това е процес, който лесно може да бъде изчистен. И все пак аз си мисля, че за местните избори е хубаво да запазим видеонаблюдението, но по отношение на отчитане на резултата, хубаво да използваме машините. Те добре броят. Доста по-добре от хората, защото няма при тях това напрежение. А по-скоро хората могат да извършат контролно броене, което е доста по-лесно. Сега да ви попитам, макар че това е въпрос по-скоро към изборните специалисти, но според вас професионалната изборна администрация би ли била от полза за страната ни, ако се вземе решение да се създаде такава? Това число и по места би било много полезно, само че, както казват, това е въпрос на политическо решение. Да, така е. Но като цяло то вече вървиме вследствие на многото изборни извънредни сесии. В този контекст, освен ако не променим идеята на държавното устройство, което едва ли стане толкова лесно. Има коментари високи, но за целта свикване на Велико народно събрание е необходимо и конституционни промени, което едва ли в настоящата ситуация ще стане толкова лесно. Да се надяваме, че, както казват, няма да ни се налага да професионализираме този процес, а ще намериме политическото решение. Доцент Минчев, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Продължаваме да ви каним и занапред. Хубава вечер ви желая. Хубава вечер на вас и на нашите зрители. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершото издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.